ако той не беше писал, щяхме ли да знаем истината? Захари Стоянов. Роден през 1850 година в Медвен. Истинското му име е Джендо. Син на овчаря Стоян Джедев Делакчиев и майка Йова Делакчиева. Бедно момче от малко българско село. Работи като овчар в село Инджекьой и село Подвис. После като шивач в Русе. Но историята има други планове. Идва априлското въстание и животът му се променя завинаги. След ужаса той оцелява и започва да пише за кръвта, за болката, за истината. Защото знае едно: ако никой не разкаже, всичко ще бъде забравено. Историята е това, което някой е оцелял да разкаже. За да не забравим героите на България, последвайте ни.